Какво скрих от Ryanair по време на полета ми от Малта до България? В ето тази гигантска Армани раница. Нека да видим, мале, много е тежка и вижте как съм я изтомбил. Имаше една гигантска кутия, но нямаше как да я пренеса. Затова всичко сложих тук. Чакайте само сега по-внимателно. Тук знаете ли колко работи има? Ужас, то се къса да хартия. И още хартия има, вижте. Опа. Сега как ще излезе, не знам. Празна е раницата вече. Ето. Тук даже някаква цена има на тук нещо. Айде. Тан-тан-тан! Лимитирана колекционерска статуетка на Рапунцел. Оцеляла е по време на полета. Ама аз така бях завил. Ето, може да видите. Това тук се маха, между другото. Само така по-нежно и внимателно. Тън-тън-тън! Гигантска статуетка, почти 40 см височина, на Jim Shore Enesco Disney Traditions, лимитирана делукс серия. Чакайте отзад да ви я покажа. Искам да видите каква красота просто. Това е нещо уникално. Струваше 200 евра, 400 кинтас. Български пари, които вече ги няма. Сега искам да ви покажа една моя по-малка статуетка, пак на Рапунцел, пак на Enesco. Пак прилича малко на дървено, но не е от полирезин, се правят от смола. Тази е купена от летището в Будапеща, в Унгария, като ходих. И когато си я купих, нямаше кутия и беше на 50%. И от 100 евро, аз взех на 50, т.е. от 200 лева на 100 лева. А тази, тъй като е много по-голяма и по-детайлна, си е 400 лева. И тъй като е нова колекция и си има кутия, не беше на отстъпка. Отделно и тази е закупена, нали, от Малта, от съвсем различна държава. Нормално е. Хайде сега да ви я покажа отблизо. Тън-тън-тън! Може да видите вече отблизо уникална изработка. Фенера, лицето, роклята, прическата, цветята. Ето Disney Traditions, Jim Shore Enesco се пише. Камъчетата ли лавите по роклята. Ето детайлите. Всичко е просто убийствено. Буквално, уникална е, хора. Ето и отзад да видите колко много цветя има в косата. Как е направена плитката и в самата плитка има още една мини плитка. Или по-скоро две мини плитки, да, две са. Ето може да видите каква красота. Наистина това е страхотна фигура за колекционери и ценители. Само за декорация, не е за игра, тъй като са изключително чупливи. Ето може да видите тази колко е по-мъничка от Будапеща, Унгария, в сравнение с тази. Тази мисля, че около 20 см, да кажем. Тази е почти 40. Облете ми се езика нещо от вълнение от тези две красоти. И двете са на Jim Shore Enesco Disney Traditions, като наподобяват дърворезба, макар че не са направени от дърво, а от полирезин, от някакъв вид полисмола, така да се каже. Напишете долу в коментарите коя от двете ви по-харесва, но мисля, че логично всички ще изберат тази. Айде, чао!